Левски победи Динамо Киев с 1-0, най-сетне, с хубава игра, може би в чест на посещението на трибуна Левски в Анталия. 1-0 за Левски, вие сте с трибуна Левски, аз съм Фичо, здравейте левскари! Първо ще започнем малко за матча, след което ще ви разкажем изобщо как премина нашия престой в Анталия, за тренировките, за това, което научихме, защото наистина има какво се види на тренировките на Левски, дори за моя изненада, защото в последните мачове изглеждаше се едно, нищо не тренираме. Но Левски игра добре днес, игра добре, направи страхотно първо полувреме според мен. Вкара гол Патрик Габриел Галчев с левия си крак, по-слаб, въпреки че ляв десен на него, като му е ден, всичко му е песен. Не, Патрик днеска дори извън гола игра добре. Левски опитва, отново връща се към рисковото си изнасяне на топката, към това Пламен Андреев да подава на Асен Митков и вече на новия му партньор Карлос Охене, да подава много, в много тесни пространства да се изнася топката, което между другото изглежда го правят със все повече увереност, но има още много според мен да свикват с това изнасяне на топката. Имат няколко сценария, но за това ще стигнем в по-нататък в епизода. Сега си говорим само единствено за матча. Общо взето индивидуално представяне бих отличил Асен Митков. Тук на терена сега, когато няма хора толкова много, за да чуеш футболистите как си говорят, се чува Асен Митков, който февруари месец, този месец ще стане 19 години, какъв лидер е на терена. Асен Митков ръководи своите съотборници, така сякаш от 5-6 години е в средата на терена и наистина и с топката, и без топката е поел диригентската палка. В защита, според мен, продължава на Хосе Кордоба да му липсва стабилен партньор. Ако Хосе напусне, тогава има огромен проблем, поне според мен. Пламен Андреев много ръководи цялата отбрана и целият отбор в хода на пресата, която почва от Асими Фадига. Фадига днес изпълни най-добрата си роля, според мен. В Левски най-добрата му роля е това да пресира високо. Общо взето, даже тук си говорихме, че той всъщност взима ролята на Билал Бари. С високата преса, която прави, и това е най-добрата версия на Фадига, според мен, най-добрата роля, в която мога да използвам. Иначе, Уелтън добре игра, не е имал много ситуации, но за мен по-важно е, че нямаше толкова много ситуации пред вратата на Левски, защото знаем има ли ситуация, тя обикновено влиза във вратата. И какво значение има, като си играл добре, при положение, че всяко положение за противника се превръща в гол. Второто полувреме, Второто по време влезе Джемили, който много раздвижи играта, накрая го ритнаха много тежко, но поне по думите му, които успяхме да чуем, пожелава продължи да играе. Много добро включване на Джемили, Лима влезе, Илиан Стефан влезе и той влезе на място на Рикардиньо, но пресираше като Фадига. Така че, не знам вашето мнение, какво е, напишете долу в коментарите, дали сте съгласни с мен. За мен това беше най-добрият мач на Левски. Естествено, резултат, че дори играта, не бих казал, че е чак толкова важна в момента, а е важна с Пирин. Но, не знам, аз съм доволен наистина от това, което видях днес и се надявам градацията да продължава. Даже в момента старши треньора Николай Костов дава пресконференция, не знам какво е казал, дали е доволен. Сигурно ще кажа, че е доволен, той винаги е доволен. Независимо дали играем тотално неадекватно или пък адекватно като днес. Вчера иначе пристигнахме в Анталия, тук времето е направо, аз зъзна малко, честно казвам, като падне слънцето е тегаво. Но директно от летището намерихме си рентакар, директно дойдохме на тренировка и най-готиното наистина, да видиш Левски в някаква тотално друга атмосфера. Тук е пълно с футболни клубове, даже имаме няколко в нашия хотел. Директно дойдохме на тренировка на Левски. Тренировката беше много интересна и честно казано, за пръв път, откакто Николай Костов е треньор, видях толкова съответствия
в съотношение тренировка-матч, т.е. на тренировката това, което се тренираше, много от нещата се видяха днес. Видя се първо изнасянето на топката, но ние знаем, че изнасянето на топката се прави от вратаря към централните защитници или към Асен Митков, но има няколко сценария. Единият сценарий е през Асен Митков, вторият сценарий е през Охене, третият сценарий е да се изнесе защитата в не веднага, да изчака малко, да обърка противника, защитата се изнася и Пламен Андреев хвърля пас или на Марин Петков, или на Уелтън, откъдето се създадаха 2-3 много добри неща. Статичните положения. Не си спомням след кой матч, след втората или третата контрола в някои от тези кратки клипове. Може да ги изгледате всичките, моите анализи са най-добрите. Статичните положения като цяло нямаше вариации. Имаше само един корнер, който... нали, къс корнер, това е патент в Левски, вече е патент на Николай Костов. Къс корнер, който намира Уелтън или Фабио Лима и топката е центрирана в наказателното поле. Днеска видяхме, а и вчера на тренировката, много разнообразие. Видяхме и от пряк свободния удар, между другото най-вероятно сте видяли, как двама души застават с гръб към вратата и пред топката. Тръгват директно, освобождават вече изпълнителя, изпълнява се късо ситуацията и в зависимост вече как се развива атаката, кой излъжи да тръгне с тях, или веднага първият центрира, или се прави някакво разиграване. Много се разчита на тези статични положения, заучени, и много се надявам да наистина да влезе, даже не един, то трябва да влезе повече гола. Генерално продължавам. И вече и като видях и как тренира отбора, продължава основната ми критика да е в подценяването на играта в защита. Не се тренира дори през първото по време, може би сте видяли, че имаше всъщност най-опасно положение пред вратата на Левски, дойде през първото по време днес. При центриране от пряк свободен удар не успяха да вземат висока топка. И като цяло се замислих, че това не се тренира. Не се тренира взимането на висока топка, не се тренира позиционирането на играчите. Тренира се само това, което се случи в корнерите в фаза атака. И общо взето, това е за тренировките. Иначе в хотела ни следим за десен бек. Висла Краков са с нас. Още кой е, някакви казахстанци, дето не мога да им кажа името. Урал. И още няколко отбори, но общо взето да ви кажа, до сега не съм бил да гледам Левски на подготвителен лагер. Супер футболна обстановка. То само футболни отбори. Даже с нощи с моя приятел Бошката, който в момента снима. Вчера ходихме в лоби бара в хотела, бяхме облечени с едни горнища на Левски и ни объркаха за футболисти, даже на Бошката не му дадоха бира да си вземе, защото си мислеха, че е футболист. Но поправихме тази грешка. И така, общо взето е това. Забравих да кажа да се абонирате за канала. Гледайте епизода, който вчера с Богдан и Калата записаха. Утре Левски играе с Шахтьор у 19. Пак в същия час. Може би ще има, даже със сигурност ще има много промени. Днеска видяхме титулярния състав на Левски. Със сигурност ще има много промени. Има някакви слухове, че Билал Бари може да се появи в игра. Аз не храня надежди, защото де я знам. Тот човек отвиква да дори да се надява. Въпреки че Билал Бари тренира. В тренировката днес сутринта Билал Бари тренира с топка, прави някакви шпагати, фърля се. Надъхане и не изглежда изобщо да го боли коляното, както в много медии се написа, Билал Бари няма да играе до април. На мен не ми изглежда така, обаче да я знам, хора, наистина не знам. Но в крайна сметка аз наистина продължавам да твърдя две неща. Първо, Левски показва наистина стил. Знам, ще ме убиете в коментарите, даже призовавам ви да ме убиете в коментарите или да сте съгласни с мен, коментирайте да обсъдим заедно как се представя Левски, но аз наистина виждам много добри неща в Левски в момента.
ще прозвучи много тегаво, защото знам какво разделение има, има около треньора и наистина не съм съгласен с това той да не говори, не съм съгласен с начинът, по който говори, не може да комуникира, обаче на терена виждам много неща, които се случват добре и много се надявам този отбор да постигне резултати, за да има някакво спокойствие в този клуб. Иначе, какво друго? Това беше първото. Второто, просто, че отбора заслужава подкрепа. Виждам ги днеска. Те са заедно. Подкрепят се на терена, говорят си на терена, опитват се да стават по-добри и поне моето впечатление, с което не ангажирам никого, но все пак го виждам с очите си, че вярват на треньора. Треньора не е изгубил съблеканата според мен. Знам, че ще кажете, защитаваш треньора, ти луд ли си, какво ти става. Аз не го защитавам, аз наистина казвам това, което... по този начин представям това, което виждам. А иначе, наистина се надявам треньора на Левски да успеем и че това е най-нормалното нещо. Както и да е, гледайте всички видеа, които можем да ви покажем в трибуна Левски. Правили сме клип след всеки матч. Ще има някакво по-кратко съдържание след матча с Шахтьор. И абонирайте се за канала, подкрепите Левски навсякъде и само Левски. Чао!